Завършиха разговорите между БСП и Демократична България за съставяне на правителство. Очакваме всеки момент Христо Иванов или Корнелия Нинова да кажат пред журналисти повече подробности за срещата, какви са нагласите им, какви прогнози се правят за съставянето на кабинет. Вчера все още не са си заели местата. Това виждам на монитора до мен. В началото на разговорите Христо Иванов каза, че те достатъчно добре познават управленската програма, по която работиха с БСП и Продължаваме промяната. И за това всъщност те ще се включат във втория кръг на преговори, когато ще се говори повече за състав и структура на кабинета. Са абсолютно добре се приема тази управленска програма, всичко, което са направили по нея, всички решения, които са взети по нея. В началото на разговорите Корнелия Нинова още веднъж показа сериозността за съставяне на правителство и към това призова всички участници в консултациите. Виждам вече, че Христо Иванов също се приготвя. Може би той ще говори пръв пред журналисти. Владислав Панев до него и Атанас Атанасов. Нека да чуем какво ще кажат. Бъдете спокойни. Уважаеми колеги, проведахме среща с мандатоносителите, които ни информираха за разговорите, които са провели до сега. Непосредственият предмет на срещата беше евентуални промени в договорената програма, която още на етапа на първия мандат беше договорена. Както знаете, от наша гледна точка, това е, грубо казано, втори опит за реализация на първия мандат, т.е. стъпваме на всичко, което беше изработено и договорено в рамките на първия мандат. И от тази гледна точка ние сме малко по-скоро в ролята на, как кажа, да получим информация за разговорите, които се водят с Има такъв народ и Продължаваме промяната. Ключовият въпрос е наистина между тях да се намери начин за постигане на баланс. Трябва да кажа, че има нужда да страната да избегнем тласкането и към избори. Много рискове има и чисто политически, и свързани с ситуацията в енергетиката, в икономиката, в областта на сигурността, а и здравеопазването, COVID, параметрите се покачват. От тази гледна точка гледаме на възможността да се излъчи правителство с третия мандат като на нещо, което трябва да бъде подкрепено. Виждаме определени знаци, че нарастват шансовете в това отношение и така виждаме също така, че вероятно ще трябва малко повече време да се даде, за да протекат тия процеси. Смятаме, че политически това ще бъде важно. Търпение, професионализъм и може да успеем да имаме правителство с третия мандат, което ще бъде добра новина за страната. Вие ще участвате ли в такова правителство с мандата на БСП? Вижте, ние ще решим, нашите органи ще решат по какъв начин, каква точно подкрепа ще дадем, това когато вече имаме яснота как се очертава цялата конфигурация. Това, което за нас е важно и сме го казвали още преди връчването на мандата, т.е. и като нещо, което щяхме да мислим, ако мандата беше дошъл при нас, е, че гледаме на третия мандат като на технически мандат. Той е мандат на посредник. Той не е мандат на политическа формация, която сформира свое правителство. И ако, както виждаме, мандатоносителя се придържа към тази формула, така изглежда към момента, доколкото това ще е мандат, който реконструира
четворната коалиция отдава дължимото на ПП като най-голяма политическа сила, включително чрез излъчване на техен премиер. Мисля, че това ще бъде една добра база за нас да обсъдим възможността Демократична България да подкрепи, но това ще бъде решение, което ще бъде взето едва тогава на база на тия критерии, които ви описвам сега. Така че на този етап аз не мога да направя никаква такава окончателна заявка. Господин Иванов, кого виждате като вариант за номинация за премиер? Говори се за Асен Василев. Аз какво се говори няма да коментирам. И мандатоносителите сме заявили, че е редно, именно от гледна точка на тази формулировка, която описвам, номинацията да дойде Продължаваме промяната. В рамките на усилието с първия мандат сме работили върху вариант с Асен Василев като премиер. Това за нас не повдига въпроси. Така че ако това се окаже вариант, върху който е реалистичен и работи, това не е тема за нас. Господин Иванов, ще подкрепите ли тези предложения в програмата, които вчера госпожа Нинова обяви, именно възстановяването на отношенията с Русия и възстановяването на преговорите с Газпром, нещо, което вие сте бивали, че сте против него? Има конкретни текстове. Те са публични от споразумението, което беше постигнато в рамките на първия мандат. И тези текстове са съгласувани към този момент. Ние подкрепяме тези текстове. Тези текстове включват нормализиране на отношенията с Русия. Те не са прекъсвани в рамките на общоевропейската политика. Това не е проблем за нас. Също така включват търсене на осигуряване на доставки на газ при спазване на общоевропейската политика и гарантиране на българската енергийна независимост. Какви точно варианти конкретни ще бъдат намерени в тази трудна ситуация е нещо, с което ще занимава Министерски съвет. На този етап ние не смятаме, че е редно политическите партии да решават коя компания, при какви условия това не е работа на политическите партии. Бихте ли коментирали решението на Конституционния съд? Много се извинявам, и въпросът е в тази връзка с Газпром. Господин Панев може би ще коментира за Газпром. Сега септември ще получим една фактура за 34 милиона, защото сме заявили газ, който не сме ползвали към Газпром. В края на годината се очертава сума от 3 милиарда, която ние така или иначе по договора, по клаузата Take or Pay, ще трябва да платим на Газпром. Как ще обясните тогава на избирателите, че ще се събудат в 2023 година с 500 до 1000 лева назад? Мисля, че е много имагинерно положението да плащаме за газ, който не сме ползвали, при положение, че имаше предложение за промени в договора от страна на Газпром. А от друга страна, виждате какво се случва в Западна Европа в момента. Италианското правителство падна, Германия едва ли не е вече пред форс-мажор в икономиката си. Така че кризите в Европа следват една след друга. Днес Европейската централна банка трябва да повиши лихвите, което пък ще доведе до ново положение в основно в страните от Западна Европа. Нямаме нужда ние да създаваме допълнителни нашенски кризи в този момент. В този момент трябва да, може би, се преговаря с Газпром. Всички тези въпроси, които поставяте, са въпроси, които изискват действащо правителство, подкрепено в парламента от колкото е възможно по-стабилно мнозинство, което да търси най-добрите решения. Те не изискват политически партии да взимат мнение по тях. Трябва ни правителство именно за това и нека то да бъде това, което ще намира решенията за това. Добре, кажете, какво, господин Иванов. Да, само кажете все пак как действащо правителство, ако то действа така и взима такива решения, че КЕВР ги отмене, както и парламент. Сега, какво е? КЕВР, не знам, Конституционния съд ги отмени, извинете, грешка на езика. Той отмени решение на парламент. Решението на Конституционния съд е факт. От тук нататък трябва да се анализират последиците. Аз мисля, че малко се шуми повече и така се преувеличават последиците. КЕВР е колективен орган, решенията му са колективни органи. Председателят сигурно взима някакви решения, свързани с вътрешни административни въпроси. Ще трябва парламент очевидно да избере нов председател на КЕВР. И това ще трябва да се случи отново възможно най-бързо. И това също изисква реконструиране на някакво функциониращо мнозинство тук, за да може... България не може да си позволи да в тази ситуация да бъде в политическа криза. Това е което
е нашето основно послание. От флагмана няма въпрос. Може ли? Господин Иванов, да. Казахте, че нарастват шансовете за правителство. Какво ви кара да мислите така? Това, че си говорят парчетата, което доскоро не беше факт. Не знам дали забелязвате тази промяна. Възможно ли е, нека да ви върна пак на мандата, възможно ли е все пак да подкрепите мандат на БСП, но да не участвате в управлението с ваши министри? Вижте, всички хипотези от наша гледна точка са на масата. Казах ви, че нашите органи ще се произнесат, когато вече имаме някаква конкретика, върху която да можем да анализираме и да вземем решение. На този етап спекулации няма никакъв смисъл да правим. Аз в тази връзка да повторя нещо, което казах долу при започването на срещата. Предизвикателствата и още повече кризите, пред които е изправена българска държава, са много по-силни и много по-големи от противоречията, които ние имаме или разминаванията между нас като политически сили. Трябва да се даваме сметка за това. И един много важен друг аспект, върху който искам да ви обърна внимание. Тези, които сега твърдят, че политическата криза ще бъде решена през избори, може би си дават сметка, че именно през избори ще задълбочат политическата криза. И може би имат интерес тежките зимни месеци да бъдат изкарани през няколко политически кризи, за да може на пролет Борисов да излезе и да каже: видяхте ли, че без мен не става. И всички трябва да си даваме сметка за това и да не се занимаваме с щенията на един или друг политически деец, а да гледаме интересите на държавата. Благодаря. Благодаря ви, колеги. Видяхте първите думи на Демократична България след срещата им с БСП за съставяне на правителство. Христо Иванов каза, че в срещата предимно са разговаряли за евентуалните промени в управленската програма, които се налагат след вчерашната среща на БСП с Има такъв народ и предложенията, които Има такъв народ направиха към тази управленска програма, защото, както знаете, Демократична България, БСП и Продължаваме промяната заедно изграждаха тази управленска програма. Христо Иванов също каза, че са търсили отговор на въпроса в срещата с Корнелия Нинова и останалите от БСП, дали е постигнат баланс между останалите партии. От партията не биха искали избори при тези кризи, в които се намира мнение и света. По-скоро виждат знаци, че кабинет може да бъде създаден. И Христо Иванов каза, че трябва, докато тези процеси се изчистят, да се даде повече време участниците в този процес на политика, да имат повече търпение, воля и професионализъм и така постепенно да се стигне наистина до съставяне на кабинет. Номинацията за Демократична България, номинацията за премиер на Продължаваме промяната, ако бъде Асен Василев, за тях неговата кандидатура е абсолютно приемлива. Той каза също така, че рисковете, свързани с провеждането на избори в момент, в който трябва държавата да се подготвя за тежката зима и при положение, че в следващия парламент не изглежда да бъде по-просто от гледна точка на съставяне на правителство, са много големи. Аз тук ще спра с обобщението от тази среща и с първите коментари от Демократична България. Всеки момент обаче очакваме да говори и Корнелия Нинова, когато това стане, ще се включим отново.